Как се чувстваше преди да влезеш в програмата? Се чувствах много тежка, бавна. Заради килограмите, които бях натрупала, усещах, че съм постоянно изтощена и изморена. Нямах енергия дори след събуждането сутрин. А как се промени и какво осъзна след като започна? Това, което се промени, са моите приоритети. В момента приоритет номер едно за мен е да намирам време и начин да не пропускам тренировките си и да надграждам. Това, което осъзнах е, че е много важно кой стои до теб по пътя на промяната, защото много често аз в миналото си съм започвала да тренирам и много бързо съм се отказвала. Сега, когато започнах да работя с Яни, усетих веднага неговата ангажираност, подкрепа и разбиране, което ми даде много голям стимул, защото е много важно да има до теб човек, който знае какво прави, да можеш да му се довериш, който да може да изцежда буквално най-доброто от тялото ти във всяка една тренировка. И за мен това беше от изключително значение, тъй като наистина понякога човек не може да се справи сам и трябва хората да го осъзнават, че всъщност не винаги ние можем да се преборим с всичко сами. Какво би посъветвала някой човек, който се чуди дали да се присъедини? Това, което мога да кажа на всички, които се колебаят, е, че единственото нещо, за което ще съжаляват, когато започнат, е само това, че не са започнали по-рано. Така че да действат.